Режимът не е ограничение. Той е грижа. Навсякъде. Обичаш да пътуваш, а ритуалът за кожата ти остава вкъщи. Не и с нас. Сутрин, вечер, в София, в Рим, в самолета. Грижата за кожата ти остава с теб благодарение на тази пудра. Коя е папая? Тя е без течности, без тежест, само ефективна грижа. Да имаш режим не е контрол. Това е обич към себе си. И когато е лесен за следване, не го прекъсваш, а го носиш със себе си. Обичаме да превръщаме всяко измиване в нещо по-дълбоко. Често използваме тази мантра. Нека водата отмие всичко зло и заедно с нея в земята се превърне в добро. Тя е ритуал за пречистване не само на кожата, а и на енергията. С нея измиваме чужди влияния, натрупане тревожности, лоши мисли, всичко, което не е наше. Оставяме го във водата. Това не е просто почистване. Това е пречистване с любов. Коя е папая? Грижа, която е винаги с нас.